Отново в третия епизод. Втория. Да наколят. Ух! Да наколят. Какъв третия епизод е втория? Да, не втори. Тук си. Кончето ми още тук. Айде, конче, да не се прибиш. Нормален, много си бърз. Еми ги. Сега, дай ми подходящо място. Да направиш такива ли? Тук. Обор. Да. Колко въобще? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ай, седмото. О, сгреши го. Дай славата. Ай, тук. Така, чакай малко. Чакай. Да, скача. И... вратичка. И така, дами и господа, ще видите, че кончето ми ще бъде ето тук. Кончо, върни се, бе, къде бягаш от мен? Чакай. Ето. Едно стане тук на оградата. Аз направо изчезвам. Ай. Сега, в този епизод ще отидем. Всъщност, ще се изпразня малко инвенторито. Да видим. Сега. Така. Как се помня, не мисля, че ще ми трябва. Гледайте, дами и господа. Дами и господа, сега аз. Чакайте сега, колко кожа имам? 300. Така. Направих си 3 книги. И смятам... Я го ползвай това, да видим за какво е. Не, точно ми трябва за диамантен бутуш, когато имам. Ти има само 3 диаманта. Кой ми покажа? Ти преди имаш много повече. Хора, сега гледайте. Така, слагам се библиотеко. Имам ли още кол? Не, значи ще се налага да копая за кол. Дами и господа. Бъгна съм. Да, бъгна се стената. И всичко друго. Сега, дами и господа, Пак на нас. да покопая малко кол. Чакай, ти малко да потичам надолу по стъпалцата. Гледай, сега мината ми е право надолу. Намерих си едно спалнарче на скелети в една пещера. Аз имам и тук спалнарче на скелети в моята пещера. Да, той си го Много прави. редстоун. Ще си го правя на XP фермичка, така се нарича. Не знам кога ще го правя, но ще видим. Когато времето каже. Много е тъмно. Да, много е тъмно. О, лапис лазули! Супер! Това ще ми помогне за енчантването. Излезе. Излезе. Отвънка. Чакайте малко, ще осветя, защото не се виждам. Вижте лаписа. Това е много хубаво нещо. Чакайте малко да осветя и тук. Вижда се. Давам XP като копая, но много малко. Когато съм в сървър, ми дава много повече XP. Освети. Сега не се прибих. Ще се върна в къщата ми, за да си го сложа да ми се пече Гледайте, айрон. дами и господа. Гледайте сега как се скача по стълбите. Той не се забелязва, че скача. Всъщност аз не скача. Защото така е много трудно. О, зъби. Ще се оправи спокойно. Ако не станеш, трябва да ви стартирам. Опреме се. Конят ми сиди там за бронята. Как няма да седи? Най-якото е, че тя няма да се изхъби. Чакай да си взема. Още. Така.
Ето, 6 кол стига. А на мен. Тук да оставим тия неща. И, чакай. Така, добре. Кофата да я оставям. Така. Аз отивам да фърлям някои неща. Гледайте овцата как ме гледа. Нещо май ме обича. Така. Даже веднъж къщата ми се Какво си хвърли? Важното не трябваше да се я фърлям. Веднъж къщата ми се подпали от тази лава, бях сложил там долу. И сега си го преместих тук на по-височко, защото няма да ми се подпали къщата. Така. В този епизод ще си направя Enchanting Table. И още един или два букшел. Ще си покажа. Сега. Така. Гледайте сега. Букшел. Ой, не мога да виждам. Дами и господа, Митко ми слага телефона пред очите и не мога да играя. Така пречи и на клипа. Колкото повече букшелфи поставям, толкова по-голямо ще бъде енчантването. После ще кажем откъде сме. Какъв смисъл? Ами, Къде живеем? къде учим? Това май ще е по-дълъг епизод от първия. Не знам, първия беше 12 минути и нещо. Или по-малко, сега не знам. Времето ще покажа. Чая се да си извадя кирката. Хора, изтръпна ми ръката. Абе, снимай както си искаш, така че да ти е удобно. Да, ама сега е торчови. Хора, гледайте, първият ми спаунер. Той е тук. Ще си го... Не, ще се спаунат. Въй. Добре, просто исках да видя нещо. Сега... Обикновено знам, че диаманти на такива обсидиана да се копай, но когато направим много силно енчантването, обсидианът е черен, бе, дори да сложат... Ще изгоря! Вода! Нямам вода! Ужас! Дами и господа, той е сега подпален. Бягай! Ще умираш. Трябва да ям. Браво, оживя. Дами и господа, взех едно обсидиан и диорит. Това беше много епично. Надявам се никога повече да не падна в лава. Направо припаднах от страх. Така поне няма лава. Сега ще излезе на лава. Ще ми излезе направо под носа. Добре, чакай. Не е така. Майко мила. Чакай сега. 8-12 обсидиана ще ми трябва за Enchanting Table. И 8 за Nether Portal. Ще видите как отивам в Nether, дами и господа. Под този обсидиан ще има лава. И гледайте. Та-да! Лава! Сега, ако по този обсидиан има лава, направо ще припадна. Гледайте! Няма, но огладнях. Къде ти е обсидиана? Тук. 6. Значи докато се береш 12. Ще стане уши. Какво да направя, че е толкова бавно? Гледайте, тук ще има лава под това.
Та-да! И тук ще има. Естествено, че ще има. Гледайте. Да, ама ти събираш ли? Да, събирам ги. Та-да! Чакайте. Да, хапна. Гледай хипопотам. Вижте, 9. Още 3 ми остава. Да ходим на shift. Така няма да... Чакай, бе. Да ходя на shift. Няма да падна в лава. Няма. Съжалявам, че се копае толкова бавно, ама тия хора, където са измислили обсидия на диамантена цукерка, са били тъпи. Не! Взех го. Помислих, че съм ги изпуснал. Колко имаш вече? 10 имам. Още 2. Така. Още едно ми остава. Тези диаманти ги намерих до друга лава. Митко гледаше. Не снимах тогава. Съжалявам, но не се седихме по-рано. Сега отивам да си направя... Чакай сега. Хода ли загуби, бе? Той си е тук. Ох, майко, по-полека. Хора, на бас, че ще е вечер отвънка. Или ще става вечер. Трябва да спи нашия човек. Още не е светло. Още не е тъмно. Да. Нашия записва... То сутрин е. Къде изпълни се тук? Точно се лязва. Какво да кажа? Гледайте, дами и господа, то не се вижда, ама Митко го вижда, линиите залязва. Чакай, ти сега да видя нещо друго му. Тук ми се изпекаха. Изпекаха парзолите. Уей, щях да падна. Но това, че може да тича толкова бързо, не значи, че трябва винаги да го прави. Така да сложим още един кол, дами и господа. Тук ще стигне кола. Отивам да фърлям някои неща. Дами и господа, ще видите... сега ще видите нещо удивително. Кой? Не, фърлих си меча. Чакайте сега. Не, тук нямам. Седих се къде да намеря. Селените няма да забележат. Ще си вземам чакъл. Така се нарича. Пати ли си го прави? Не, то си... Чакай. Обикновено гепардите се приближават на около 50 метра до жертвата си и тогава нападат. Но какъв е смисълът? Те обикновено в селата така са пътищата. Става вечер. Не знам. Аре бе, няма да ми падне поне едно. Какво правиш, бе? Чакам да ми падне филм Титил. Служи торч, бе. Чай, че става вечер, дами и господа. Аз отивам да спа на сутринта, ще бъде много светло, така че не е нужно да виждате. Конят ми тук не сте видяли сигурно как се прозява. Ма се прозяваше, аз поне видях. Пак се бъгна. Не знам защо, даже печките ми ги няма вече. Знаете ли, за пръв път ще мина по покрива на къщата. Ето, видяхте ли? С няколко секунди по-пръв път. Така се прави, дами и господа. Аре бе. Добре бе. Не, знаеш ли какво смятам да правя? Какво? Ти боли? Най-сет ми... Така, дами и господа, мисля това да е за клипа. Надявам се да ви
Харесал даже и по-дълъг от стария. Добре, надявам се да ви е харесал. Ай, чао!